ти ми сами излезе значи, още ще бъдеш един. Майката разказва, че по време на сън се е случило, той се е събудил от детето с задух и казва, че си е глътнал зъба. Сега те са предполагали най-вероятно родителите, че той го е глътнал просто и че не е в дихателните пътища, естествено. И те, даже когато са посетили там общо практикуващия си лекар, не са казали за този инцидент, то затова и диагнозата е малко късна. Неспецифичното е това, че чуждото тяло е с по-голям от обичайните размери и това, че е престояло по-дълго време в дихателните пътища без симптоматика от задух. Единствено, детето се оплаква от температура и когато се е събудило, се е закашляло.